Здравей! В това видео ще ти покажа как може да си правим биохрана с силно алкална канген вода с pH 11,5. За целта ще накисна чери домати и ориз с чешмяна вода от едната страна. От другата ще ги накиснем с силно алкална канген вода с pH 11,5 и ще ги оставим за минута да се накиснат. Съгласи се с мен, че всички биохрани са скъпи. Както знаеш, плодовете и зеленчуците се обработват с химикали. Тези химикали са мазни, на петролна основа, за да може когато завали дъжд да не се отмият от зеленчука. Съответно, ние няма как да ги измием и с чешмяна вода. Освен това, искам да ти покажа все пак дали в канген има хлор. Това ще измерим с ето този хлор тестер. Няколко капчици слагаме. Колкото по-жълта е водата, това означава, че има повече хлор. И сега ще видим какво се случва с нашите зеленчуци, доматки и ориз, като ще сипем водата. Това жълтото, което виждате от ориза, за съжаление, това е арсен. Ориза се третира с арсен, за да не може да се развиват гъгрички и боболечки. Всички химикали от домата са отишли в канген вода. Той е извлекал химията от зеленчука. Всъщност ние имаме вече един биодомат. Какво се случва с ориза, който бяхме накиснали в чешмяната вода? Това бялото, което виждате, всъщност е нишестет от ориза. По никакъв начин чешмяната вода не е извлякла химикалите и арсена от ориза и доматките. Отново нищо. Не случайно измерих хлора в водата. Както виждате, в чешмяната има изключително много хлор. И какво правим ние? Този домат го мием с чешмяна вода. Както виждате, водата не е извлякла химикал. Освен това, ще сложа домата ще го спукам в водата с хлор. И за бонус, домата или зеленчука, който сме киснали в водата, приема хлора от нея. Най-прекрасното в канген системата всъщност е това, че тя може да произведе и тази силно алкална вода, с която ние може да си правим биохрана вкъщи. Това гарантира, че ние и нашите деца ще бъдем защитени от тези токсини. Те няма да попаднат в нашия организъм.